Фокус. На тон режисьорският пулт е Георги Момчилов, аз съм Йоланда Пелова, а първият ни гост днес е госпожа Елисавета Белобрадова, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, госпожо Белобрадова. Здравейте. Здравейте на вашите слушатели. Да. Какви са вашите аргументи за политическата криза, която е настанала в държавата ни? Аргументи за политическа криза нямам. И мога да имам само обяснение на политическата криза, до толкова доколкото това е и в голяма степен и обективното тълкуване. В момента наблюдаваме един процес, в който господин Делян Пеевски прави истински опит по няколко фланга всъщност да завладее държавата. И през натиск върху Конституционния съд, и през овладяване насилствено на парламентарната група на ДПС, която е много сериозна като сила и като позиция на парламентарна група, и чрез овладяване на парламентарната група на ГЕРБ през нейния председател господин Бойко Борисов. И с това парламентарно мнозинство, с натиск за възстановяване на Конституцията преди промените и още много други инструментариуми, които господин Пеевски държи, а именно влияние в прокуратурата, той всъщност се опитва да завладее държавата и да започне да упражнява пълен контрол върху нея. Това обаче той прави по начин, който е немислим и неприемлив дори за хората, с които работи, а именно с абсолютно неразбиране как текат политическите процеси, и е на път да счупи всичко, което е направил до тук, както всъщност е почти всяко нещо, до което той се е доказвал през годините като проекти. Какъв е планът в случая на вашата коалиция, на Продължаваме промяната Демократична България? Сега вие сте наясно с нашия план. Той беше обективиран. Той всъщност специално в политиката на Да, България е бил заложен още от самото създаване на партията, и той е много ясен. Реформи, освобождаване на държавата от корупционния модел, възстановяване на абсолютната самостоятелност на съдебната власт, поставяне на прокуратурата там, където и е мястото, и запазване на ролята на България като партньор във всички съюзи, в които членува именно Европейския съюз, и то равнопоставен партньор, НАТО, засилване на ролята ни в НАТО и изобщо запазване на евроатлантическия подход в политиката на България и мястото и сред останалите европейски държави. Но това, което конкретно в момента е необходимо, ние сме го поставили в меморандума, с който предложихме на колегите от ГЕРБ в началото на март, и който те не подписаха, защото всъщност господин Пеевски не пожела да им позволи да го подпишат. И всъщност всичко, което ние искаме и винаги сме искали да направим, в този меморандум е описано много ясно. Чакайте сега, госпожо Белобрадова, казахте, Бойко Борисов не позволи да подпишат. Не, каза Пеевски. Господин Пеевски, да. Защо? Имате ли доказателства за това, като го казвате? Това, което можем да наблюдаваме като динамика на политическата система, няма абсолютно никакво друго обяснение. Самият господин Пеевски нееднократно е демонстрирал, че всъщност господства над ГЕРБ като политическа сила. И всъщност, когато ние в момента това, което наблюдаваме в голяма степен е една динамика, която е истински реалполитик, който хората наблюдават отблизо. Вече задкулисието в голяма степен оголи зъби и ние всъщност виждаме всичко, което се случва пред нас, пред очите ни. В този смисъл на думата няма никакво съмнение какво се случва. Една от последните ваши публикации е, че политиката е битка на концепции за това как трябва да се развива обществото на една суверенна държава. Каква битка водите вие и как виждате развитието на нашата държава? Ние като политическа сила, именно като Да, България, мисля, че
току-що запознах слушателите ни. И те много добре знаят, всички, които ни познават. Ние в голяма степен сме политическа сила с изключително устойчива платформа. Тя е една и съща и в нейната сърцевина всъщност се съдържат свободата и независимостта на съдебната система и оттам свободата и независимостта на всички останали органи и институции и оттам здравия и силен суверенитет на Република България. И ние в голяма степен години наред налагахме това като дневен ред на държавата и то беше понякога запокитвано в периферията, понякога връщано обратно на фокус, но в един момент всички разбраха, че това е основният проблем на България. И в тази връзка най-сетне, сред много усилия, ние успяхме да поставим в центъра на общественото мнение всъщност приоритетите, които винаги сме имали. Така че битката ни е за една свободна държава, която лишена от модела антипейски, в която имаме независим съд и свободни институции и хора, които живеят без да се страхуват и в рамките спазвайки демократичните устои, зад които България е застанала. Да, обаче тези последни избори, които се проведоха у нас, показаха, че вие, вашата коалиция, загубихте една доста сериозна подкрепа от гражданите. Да, така е. Ние загубихме 300 хиляди гласа, което представлява почти 50% от гласоподавателите, които ни изпратиха на изборите и всъщност причината, поради която това не изглежда чак толкова страшно и фрапатно, е защото и ГЕРБ сгубиха 150 хиляди гласа. И самите те дори имат един депутат по-малко, въпреки че спечелиха изборите. Въпросът е, че тези 300 хиляди гласа на тези хора, които ясно ни показаха, че очевидно имаме проблем, не отидоха никъде другаде. Не гласуваха за никоя друга политическа сила. Тоест те стоят и вратата е отворена за нас да им докажем, че си заслужава да направят това усилие. И основният проблем е, че не бяхме искрени с избирателите си на миналата предизборна кампания и ние им казахме право и ясно в очите, че няма никаква алтернатива друга, освен да се търсят съюзници за нашите каузи в парламента и че нито една партия няма да има мнозинство повече. И че говоренето за това мнозинство е илюзия. И всъщност желанието да кажеш понякога хубаво, нещо по-добро, нещо по-хубаво от истината, може всъщност да разочарова безкрайно много избирателите, които не са нито за подценяване, нито са хора, които вече не са наясно с всички политически процеси много добре, защото се подлагат на тези избори вече шести път. Може би вървим към седми. Разговаряме с Елисавета Белобрадова, не сме време. Вие сте с България, Европа и светът на фокус. ГЕРБ при никакви условия няма да подкрепи кабинет, съставен с втория или с третият мандат. Това се казва в позиция на партията, разпространена до нас медиите. Решението идва малко след като България и ДСБ дадоха знак, че коалицията Продължаваме промяната Демократична България трябва да се опита да реализира третият мандат, като установи антикорупционно мнозинство и технически кабинет в 50-то Народно събрание. Мой гост е Елисавета Белобрадова, народен представител от ПП-ДБ. Госпожо Белобрадова, как коментирате случилото се днес и позицията на ГЕРБ? Вижте, още в самото начало, при конституирането на това Народно събрание, основната цел на господин Бойко Борисов беше да избегне формиране на правителство с ДПС. Той направи това чрез поредица действия, които бяха абсолютно ясни за всички останали, че той всъщност това се опитва да направи. Защото веднъж формирал правителство с ДПС, няма връщане назад. Няма връщане назад по отношение на техния собствен електорат, няма връщане назад по отношение на обяснението, всъщност, че ГЕРБ все още имат независимост като политическа сила. Другата цел беше бързо да се отиде на избори
за да може вече евентуално при следващите избори да се завърти още веднъж рулетката, евентуално да се донесат още някакви щети и да се доближим още повече до изборите в Съединените американски щати, за да видим в принцип как ще бъде геополитическата обстановка. След провала на първия опит на ГЕРБ, всъщност няма никакъв интерес да се промени позицията им по отношение на това, че трябва да се отиде бързо на избори, защото господин Борисов всъщност останал да се измъкне от... най-после се измъкна от тази хватка, или поне изглеждат като да се измъкнал към този момент, и бърза към избори. С надеждата, че може би нещата ще се променят за него самия като зависимости и за партията на ГЕРБ и въобще в политическата обстановка в България. Каква е мотивацията на Продължаваме промяната Демократична България, че в политиката, българската политика може да се случи нещо смислено? И вие преди малко споменахте, че най-вероятно се задават седмите избори. Нещо смислено винаги може да се получи. Вие си давате сметка, че пътя на България в голяма степен е предопределен както от решенията на всеки един човек в политиката и неговото свободно решение, свободната му воля да тръгне по даден път. Така и на предпоставките в световен мащаб, които се случват. Светът няма нищо общо с това, което беше светът и особено Европа преди, да речем, 15 години. Намираме се в безпрецедентна обстановка. И самата ни държава се намира в безпрецедентна обстановка. И да ви кажа, че в един процес на абсолютен хаос, защото ние се намираме в абсолютен хаос. И всички конспиративни теории за това, че някой знае какво се случва, са неистини. В момента, всеки един ден се взимат решения от всеки един човек, които могат да променят за по-добро бъдеще на България, както и да я вкарат по един път, който няма връщане назад. Така че аз няма да използвам думата надежда, защото това е абсолютно непрофесионално от моя страна. Но политиката е работа на различни видове сценарии, по които може да се развие една политическа ситуация. И ние просто трябва да работим за тази реалност, която искаме да се случи, а именно България да запази демократичния си път и да установи независимост на съдебната власт и оттам да укрепи суверенитета си. В свое изказване за друга медия Христо Иванов заяви, че да, България има воля за корекция на курса, а първата стъпка е била политическото решение за неговата оставка. Понеже и вие заговорихте за решения, че всеки ден се взимат някакви решения от някого. Каква ще бъде, госпожо Белобрадова, траекторията на ППДБ или дори на Да, България в частност, от тук нататък? Какви решения сте взели до този момент? С кого сте разговаряли? Или се опитвате да разговаряте? Първо да уточним, че аз корекция в курса не виждам. Ние имаме абсолютно най-последователната политическа позиция, Да, България говорим, която може да съществува на политическия терен, откакто сме създадени като политическа сила. По-скоро ние отчетохме грешките, които сме допуснали при изпълняването на този курс и съответно по нашия лидер, след решение на изпълнителния съвет на Да, България, пое отговорността за тези грешки. Ние по-скоро, отчитайки тези грешки, трябва да започнем да работим по-ефективно, по-открито и по-ясно с избирателите за това какво искаме да постигнем и макар, че се знае какво искаме да постигнем, какъв е крайният резултат, какви са малкото пътища, по които може да се стигне до този крайен резултат. Какви са според вас? Какви са тези малки пътища? За път, по който имаме достатъчно хора, достатъчно народни представители, както всъщност е написано и в нашата декларация, достатъчно хора, достатъчно голямо мнозинство, което застава зад
реформаторското мнозинство. Тоест, решава да стане част, извинявам се, от реформаторското мнозинство. И решавайки да стане част от реформаторското мнозинство, застава на пътя на тези промени и защитава демократичните устои на България. Това е. И ние за това ще се борим. И сега в момента това може да ви изглежда невъзможно. Нали? То изглежда невъзможно. Но имайте предвид, че само преди 3 години много от нещата изглеждаха невъзможни. Много неща изглеждаха безкрайно невъзможни. И конституционните промени, и това съдебната система да бъде абсолютния фокус на държавата, както и борбата с корупцията. Много неща изглеждаха невъзможни. Човек просто трябва да е абсолютно неотклонен по пътя си за работа за националния интерес. Защо се наложи да обясните на съгражданите, на вашите съмишленици, че политическата платформа на България и по-общо погледнато, както и вие пишете във Фейсбук на ППДБ, е съвършенно различна от тази на Възраждане? Защото в голяма степен отношенията между политическите сили се емоционализират в пространството. Озлобяването на хората и настървяването всъщност е един инструмент, по който се работи за поддържане на непрекъснато високо ниво на адреналин у хората и създаването на дълбока и непримирима омраза. Аз не работя така. Като политики за мен винаги е било важно, въпреки че по-скоро се говори с тон на ниска точка на кипене, да имам аргументи. Защо нещо не може да се случи? И тук просто обяснявам, че политическият спектър представлява различни политически сили, които изповядат различни доктрини. И просто доктрината на Възраждане е почти в пълно противоречие с нашата доктрина. Доктрината, те са антисистемна партия, те са против Европейския съюз, против НАТО, против еврозоната, имат изключително близки контакти с Русия, които в интерес на истината лесно се обективираха в това, че те са в абсолютна изолация в рамките на Европейския парламент, защото никой не ги поиска точно заради тези отношения. Но най-важното, което е, не мога да кажа най-важно, но абсолютното доказателство за това е всъщност, че тяхната жалба до Конституционния съд всъщност остана отворената врата на Пеевски да може да се бъде Конституцията. Защото, нали разбирате, че Пеевски, докато гласуваше за конституционните промени, мислейки си, че това по някакъв начин ще го превърне в добър човек в очите на хората или ще му даде някаква индулгенция, той все пак си остави една отворена врата. Ако случайно ние не спрем да говорим, че искаме съдебна реформа, че искаме истинска реформа, че искаме истински антикорупционна програма, тогава той просто да влезе през отворената врата, която си оставил, защото всъщност тази отворена врата и осигуриха Възраждане и т.н. И ние нямаме никакво съмнение, че това не е някакво постижение на политическата им мисъл или на правната им мисъл, а е просто отворена врата, през която Пеевски да може да се върне и да ни покаже как може да разруши абсолютно всичко, каквото очевидно си мисли, че е създал сам. В този смисъл на думата ние не можем с партия, която работи по политически поръчки на безпринципна основа или нещо, нали, да можем да работим. И пак искам да кажа, че това е моя прочит. Това е моя прочит на така създалата се ситуация. Госпожо Белобрадова, кои са тогава вашите съмишленици, съидейници в политическия спектър? Видяхме доста фрагментиран парламент, въпреки че новата партия Величие бързо се разпадна. Един от финалните ни въпроси. Как гледате към бъдещето в политиката? Да, големия порок на разговора с това какви съмишленици имаме или какви съмишленици нямаме е, че поради факта, че ГЕРБ нямаха абсолютно никаква програма, никаква цел на това правителство и никаква цел на мандата си, те не говореха за програми, те не говореха за цели, а говореха за хора.
Кой ще е техния председател на Народното събрание, кой ще е министър-председателя им, кой ще им е външния министър, така, какви министри ще дадат, какви мнозинства започнаха, нали, и смисъл колко хора има тук, какви депутати ще подкрепят. И непрекъснато става въпрос за хора. Никога не става въпрос за реално свършване на работа и коя е тя. Още преди началото, и ще ви кажа защо го казвам това, още преди началото на самото на гласуване, т.е. няколко дена преди гласуването, няколко от колегите от ГЕРБ казаха, че ще свършат 3-4 неща, няколко неща. Те дори не могат да назоват какво точно ще свършат, защото нямат цели. И когато разговорът се върти около хора, т.е. около това, хайде ние с тези мнозинства, хайде ние с онези мнозинства, нали става ясно, че разговорът за хората всъщност е един дълбоко опорочен разговор. Затова ние поставихме в тази декларация не хора. Ние поставихме в декларацията принципи и точно конкретни неща, които трябва да бъдат свършени. А пък тези конкретни неща, от които България без никакво съмнение има нужда, могат да бъдат свършени от 240 човека. Елисавета Белобрадова беше наш гост. Благодаря ви за отделеното време.